След записите, разтърсили държавата, колко близо сме до формирането на редовен кабинет? Служебният министър на правосъдието Крум Зарков пред BTV. Съдебен съвет не бива да избира нов главен прокурор. След тежка катастрофа край врачанското село Краводер, в която загина млада жена, протест срещу агресията и дупките на пътя в северо-западна България. Турция се готви за решаващия балотаж на президентските избори утре. Социологията дава преднина на настоящия президент Ердоган. Колко ще ни струва сянката по Южното Черноморие това лято? Добър ден, започват обедните новини на BTV. Аз съм Юксел Кадриев. Ден след като беше публикуван запис, за който се твърди, че е от заседание на Продължаване промяната, какви са шансовете за формирането на правителство с втория мандат и с ротационен премиер? Теодора Енчева с подробностите. Здравей! Здравейте! Нов обрат в преговорите за правителство между първите и вторите в Народното събрание. Часове след като изтече записа на заседанието на парламентарната група на Продължаваме промяната, разпространен от бившия вече депутат на Продължаваме промяната Радостин Василев, ГЕРБ реагираха с ново искане, а то е Мария Габриел, номинираната от първата политическа сила, да вземе втория проучвателен мандат за съставяне на правителство, който по закон, по буквата на закона, се пада на Продължаваме промяната. Това предложение изказа председателя на Народното събрание Росен Желязков в предаването тази събота по BTV тази сутрин. Така че развоя на събитията ще се очаква в следващите часове. Вижте още от коментарите. Желязков каза, че изпълнителната комисия на ГЕРБ ще обсъди новата ситуация, но доверието между първите и вторите в парламента е изгубено. Ако не може да се възстанови доверието, тогава разбирате, че няма начин да се върви към реализация на този мандат. Бих казал даже нещо по-различно. Аз в момента не съм разговарял с Мария, но си мисля, че нейната позиция в момента ще бъде като на човек, на когото са счупили доверието. И това може да бъде възстановено, пак говоря от свое име, ако от Продължаваме промяната ясно и категорично излезат и казват, че при президента ще отиде Мария да получи поручвателния мандат. Желязков коментира записа от заседанието, когато Кирил Петков казва по адрес на Мария Габриел, че е в сложно положение. Нейният мъж е третия в Европейската в ИПП, Европейска народна партия, РП, и нейният кум е човека, който е започнал цялата партия, и нейният свят е в Брюксел. Така че колкото е интересно и ние да си мислиме, че тя е просто една калинка, нали, в началото това си мислихме, а Бойко решава всичко, в случая е малко по-сложна играта. Председателя на Народното събрание отрече твърдението на Петков в записа, че Мария Габриел се е разплакала, като разбрала, че няма да е премиер. Че аз като участник в разговорите мога да ви кажа, че много неприятно усещане има този разказ за това как Мария се била разплакала, което първо не е вярно, второ е обидно. Който познава Мария, трябва да знае, че тя не е от момичетата, които плачат. Второ, този разказ има белезите на една, как да кажа, една много неприятна презентация на жената в политиката като нещо много ретроградно, което, видите ли, в един момент няма куража и нервите и ги изпуска. Първата реакция от ГЕРБ дойде с нощи, преди полунощ, от председателката на парламентарната група Десислава Атанасова, която написа в профила си във Фейсбук. След всичко, което чух днес, единственото, което ще им кажа е вратата е ей там. В края на разговора Кирил Петков използва нецензурен език и иска прегласуване, за да няма въздържали се. Динамиката на българския политически живот е толкова ускорена в последните дни и седмици, че може би има основания да се сравни с началото на промените у нас. Ние ще проследим последните събития. Очаква се
изпълнителната комисия на ГЕРБ в късните следобедни часове да се произнесе по по-нататъчните си действия. Теодора Енчева, благодаря ти. Преди минути номинираната за премиер от ГЕРБ Мария Габриел коментира изтеклите записи, за които се твърди, че са от онлайн заседание на Продължаваме промяната. На мен ми е много важно с изпълнителна комисия да знаят моето мнение и моето виждане. И това смятам да направя днес. Ядосана звучите. Тези записи, които вчера публикуваха. Аз винаги съм усмихната и не бива да се бъркат емоциите с твърдостта, принципността и прозрачността и принципи, които се спазват от начало до край. Като видяхте ли принципи в този преход? Казах вече, че няма да правя коментар. Много ви благодаря. Наистина се отнасям с уважение. Наистина ще кажа какво мисля. Първи коментар на политическата ситуация у нас и от вицепрезидентът Иляна Йотова. Кристина Налбантова следи. Добър ден. Здравейте, Илияна Йотова заяви, че очаквала да се състави ротационно правителство от Денков Габриел, въпреки трудната политическа седмица. Според вицепрезидентът има вариант политическите сили да са дотолкова обвързани помежду си, че да са готови чрез договорки да съставят кабинет на всяка цена. Йотова коментира още и записите, които бяха публикувани от Радостин Василев и заяви, че по безпрецедентен начин са замесени имената на водещи европейски институции и в записите видя опит да бъдат дискредитирани. Големият отсъстващ от това, което чухме и прочетохме, са българските граждани. Там не се говори нито за бюджет, там не се говори за доходи, там не се говори за инфлация. Там се говори за това как трябва да бъде завладяна страната. Там се говори за Не само това. Много внимателно трябва да бъдат анализирани посланията на господин Кирил Петков и на Асен Василев. Може би честно прави на господин Денков, че не се намесва в този разговор и това прави впечатление. Там нататък всичко това, което чух, в мен остава тягостното впечатление, че се готви заговор срещу българската държавност. Този състав на Висшия съдебен съвет не трябва да избира нов главен прокурор. Това коментира в ефира на BTV служебният министър на правосъдието Крум Зарков. Той допълни, че не би приел да стане министър на правосъдието, издигнат от друга политическа сила и че е готов да предаде поста на следващия. През 2019, когато беше избран господин Гешев, ако си спомняте, той първо беше избран от предишен състав на Висшия съдебен съвет. Mm-hmm. Тогава президента на републиката върна този избор. Румен Радев върна този избор. Един от основните му аргументи беше, че не бива в края на един мандат да се избира такава висока фигура за 7 години напред. Мисля, че тези аргументи са в още по-голяма степен валидни за орган, който не е в края на един мандат, а е далеч отвъд него. Така че честният ми, както вие казахте, отговор е категоричен. Този Висш съдебен съвет не бива да избира нов главен прокурор. Протест срещу агресията на пътя и лошото състояние на пътищата в Северо-Западна България се организира край Враца в този час. Маргарита Стефанова е там. Здравей! Здравей, протестът е спонтанен. Организира се тук на международният път Е-77 към край село Краводер. Виждате, десетки са се събрали и вече преди минути те блокираха международния път. Да ви кажа, че преди няколко дни тук загина 18-годишно момиче. Две огромни дупки са се изпречили на пътя и преди тя да загине. Петя Статкова, за какво настоявате? За какво да настояваме в 21 век? Това ли е лицето на България? Международен път Е-79. Искаме да знаеме кога този път ще бъде оправен. Кога наистина това ще заприлича на международен път. Всеки път ли трябва да се плаща с цената на човешки живот? Две кофи асфалт, това ли струваше живота на това момиче, което загина? Само да отбележим, дупките бяха запълнени на следващия ден. Да, на следващия ден бяха запълнени. На следващия ден до обяд нямаше и помен от дупките. С това ли трябва да плащаме? Благодаря ви. Хората остават на пътя. Някои от тях носят и карамфили. След малко те ще бъдат оставени на мястото, където загина девойката. Маргарита Стефанова за протеста край Враца. Благодаря ти. Финансирането на спешните отделения не е достатъчно, за да покрие разходите на болниците. Това заявиха експерти на конференция, посветена на проблемите и безопасността в системата по повод Деня на спешната медицина. По данни на националната статистика, неосигурените българи са около 1,5 милиона. По закон, спешната помощ е безплатна за всички.
Разходите за лечението им при неотложни състояния обаче често остават за сметка на болниците, тъй като отпуснатите от държавата средства не са достатъчни, заявиха медици от най-големия спешен институт у нас – Пирогов. Проблем остава и недостига на млади медици. Младите лекари в момента се насочват към специалности, които са по-добре заплатени, които им дават по-големи възможности в бъдеще като финансова реализация. Спешната помощ е звеното, в което има най-много работа и остава недофинансирана. Държавата трябва да вземе своето място и да застане отговорно и да знае, че една болница като Пирогов и спешната медицина не е подвластна на нормалните финансирания и на начина на финансиране през пътеки. 5000 жители на Сливенското село Градец са без вода заради авария на главния водопровод. Тя продължава с дни и хората са принудени да наливат вода от близките села. По реката пълним вода. Гледай, тя тия стоби, като ги пълним на реката, оттам пък ще пълним за вкъщи. Високите части на Градец са без вода от дни. Затова рано сутринта няколко семейства се събират и тръгват да наливат вода от Медвен. Вода нямаме в махалата въобще. Как се миете, какво правите? Ами, носят хората с каруци, с туби. Това е. Балкана отиваме, от Балкана пълним вода, караме в Градец да пием вода. Виж как тече тук, извира водата, в село нямаме вода. Аварията е по трасето на главния водопровод, който захранва село Градец. Под вода са големи площи, ливади и пасища. Преди 5 дни кметът на Градец е подал първия сигнал към местното ВИК. Следват още няколко без резултат. Всичко е вода. Всичко плува във вода. Разхищение. Пълния смисъл на думата е разхищение. Да. Управителят на ВИК Сливен разбра от нас за аварията и увери, че е изпратил екип на място и проблемът ще бъде отстранен още днес. За БТВ новините, Дания Танасова. Сърбия свика съвета за национална сигурност заради напрежението в Северно Косово. Най-малко 15 души пострадаха при сблъсъци, след като полицията наложи с сила албански кметове на Звечан и още две общини с сръбско мнозинство. Великобритания, Германия, Италия, Франция и Съединените щати осъдиха остро действията на косовското правителство. Сръбският президент Александър Вучич повиши бойната готовност на армията по границата с Косово. Снощи десетки хиляди се включиха в голям митинг в Белград в негова подкрепа, а по време на митинга Вучич заяви, че се оттегля от ръководството на партията си. На 1 юни официално се открива летния сезон на нашето Черноморие. В готовност ли са медицинските пунктове? Ще има ли достатъчно спасители? И каква е цената на плажните съоръжения тази година? Ще ни каже сега Елеонора Дъбова. Здравей! Здравейте, намираме се в един от най-големите курорти по нашото Черноморие, Слънчев бряг. Тук все още тече подготовката за летния сезон. Още няколко дни обаче плажната ивица ще остане неохраняема и трябва туристите да внимават, особено когато влизат в морето. Проверихме колко ще ни струва сянката на някои от плажовете по Южното Черноморие това лято. В Слънчев бряг цената за чадър и шезлонг остава същата спрямо миналата година – по 9-10 лева. Няма промяна и на централния плаж в Бургас, където цените за плажните принадлежности ще са по 1,20 лева. В Созопол и Несебър плажуващите ще плащат по 8 лева за чадър и шезлонг. Увеличението е с 1 лев. Игор от Молдова идва за първи път на почивка в България. Хората, които идват да почиват, трябва да знаят, че цените са малко завишени. Хотелът е страхотен, много чист и закуската е хубава. Дори в пакета са ни включени безплатни чадъри и шезлонги. На повечето от плажовете по Южното Черноморие цените на плажните принадлежности остават същите в сравнение с миналата година, въпреки инфлацията и повишената концесионна такса. Цената на чадър и шезлонг е еднаква както на първа линия, така и на последния ред. Най-евтина остава сянката на плажната ивица в Бургас. По 1,20 лева за чадър и шезлонг. Спасителите ще се назначават поетапно. Един от основните проблеми, с които се сблъскваме, както всички колеги, това е недостига на кадри в абсолютно всички сфери. Недостига се усеща също и при поддържащия персонал за плажа, общи работници, при служителите по заведенията.
До 1 юни плажовете остават неохраняеми. За BTV новините от Слънчев бряг, Елеонора Дъбова. Празник за децата от потопените карловски села се провежда в този момент в село Каравелово. Той се организира от доброволци от цялата страна. Райна Зайкова е там. Добър ден! Здравейте от Каравелово. В този момент има тук зад мен десетки кулинарни работилнички. Работилнички, в които могат да се включат децата не само от Каравелово, но и от Богдан и от Слатина. Празникът е организиран изцяло от доброволци. Различни творчески занимания. Децата правиха гривнички с маниста. Тук отцветяват корабийки, декорират медени корабийки. А под една от шатрите в този момент шеф-готвач от Пловдив Явор Калинин учи децата как да правят мъфинчета с изцяло хубави български продукти. Децата се учат и да украсяват други сладкиши, които са изпекли. За всички дечица има подаръци, така че усмивките отново да греят на лицата им, въпреки ужаса, който преживяха през септември миналата година. Райна Зайкова, благодаря ти. А за посоката на света с новата технология и изкуствен интелект, разказва Кана Рачева тази вечер в BTV репортерите. В момента той е на една ръка разстояние за всеки от нас. Може да пише сценарии, есета, а според някои изследователи вече мисли вместо хората. В доста държави много от рекламните агенции го използват в всекидневната си работа. Едната причина е бързина, другата е дефицит на хора. За съжаление, качествено образованите хора намаляха. Изследванията показват, че изкуственият интелект е равностоен на човек, който е прочел 17 000 книги в живота си. Освен това е гъвкав и успява да отдели полезното в получената информация според експерта по информационна сигурност Любомир Тулев. Много известна апликация, която сигурен съм голяма част от нашите зрители ползваме за трафик, за GPS. Освен, че просто ни показва пътя да стигнем от точка А до точка Б, анализира информацията, колко в момента други пътуващи се движат по този път и ако има трафик, ни дава възможност, например, да заобиколим трафика. Година след навлизането на изкуствения интелект в различни сфери на човешкия живот и почти 100%-овата автоматизация на жилищата ни, все повече хора се замислят докъде ще стигнем и за кого ще бъдат ограниченията. За нас или за него? Още новини на нашия сайт btvnovinite.bg и по BTV Radio. Приятен ден!